Здравейте на всички! Днес в прегледа ни е тестърът за контакти Carbon Reef Zinc S-T40. Това е тестер с еврощепсел и отделен бутон за тестване. Работоспособността на UDO, т.е. устройството за защита на свързването. Тестърът се вкарва в контакта и показва цветна индикация с 3 светодиода. Разшифровката на светлинните кодове е представена директно на корпуса, общо са 7. Както можем да забележим, опакована е в много красива кутия с приятно качество на картона. Ами да отворим кутията и да видим какво има вътре. Тук имаме самия тестер за контакти, например, който се използва за тестване на електрически контакти. Разшифровка на светлинните кодове. Всичко е наред. Липсва заземление. Липсва неутрал. Липсва фаза. Объркани са фазата или заземлението. Объркани са фазата и неутрал. Объркани са фазата или заземлението и липсва заземление. Предлага се с международна гаранция. И кратка инструкция за експлоатация. Пълната версия на инструкциите можете да изтеглите по линка или да сканирате QR кода. Искам да отбележа, че този тестер за контакти има 5 годишна гаранция за заводски дефекти, което е много приятно. Тестерът е отличен за проверка на извършените електромонтажни работи на строителен обект и оценка на състоянието на контактите в дома. Уредът има вграден екран с подсветка, на който се показва измерваното напрежение, как пътуваме. Ако обърнем уреда, то при мен светят 2 точки. Това означава, че с моя контакт всичко е наред. Искам да добавя, че уреда е лек и добре се побира в дланта. Корпусът е здрав, предизвиква усещане за надежност. Уредът изглежда красиво и скъпо. И това е всичко за мен. На всички благодаря за гледането и до нови срещи!